А този млад човек, когото не познавате, е земемер и мой приятел. Наричат го поразяващата ръка. Ако е враг на апачите, значи е наш приятел. И докато изпушим заедно една лула на мира, ще измислим как да хванем винето и инчучуна. Беше непредвидено, просто така се получи. Той е шибаняк, на римата ми се набучи. Нисък, но гигант, уникален талант. Абе, какво да ви говоря, просто грант, оркестрант. Да, точно така, той е момчето. Момчето, което изсмя ми се в лицето, страх обзето. Обаче аз няма какво да дела с него. Албума на великия поет, кажи ми Дего. Дего смисъла и идеите чудесни. Направи хиляди ходове грешни, за него успешни, за мен е смешни. Да бе, той е генерала, в рапа аз съм кирка. Само че не аз, а той жонглира в цирка. Стои си там, оглежда се, ослушва се. Аз не преминавам, а тук оставам. Неговата рима подминавам, защото знам, че ставам. Снайпер студио работи, щом издавам и продавам. Беше непредвидено, просто така се получи. Той е шибаняк, на римата ми се набучи. Еди къв си педал бил или син кучи. Аз от него се учех, сега той от мен се учи. Защото повечето погледи в мен не са добри. Защото не може да ме спре да го покажа в истинския му вид. Иска да е бандит, прави се на бандит. Умира всички да го видят къв е бандит. А е много прост, селянин див. Живота е хубав, нали? Защото е красив. Браво бе мисъл, стихове бил писал. Миши мамата. Дърваре ашладисъл. А така, ти е баримата. Срещу тебе да застана, в твоя стил да те нахрана. Комплексар, в твоята уста сега да бъде моя пенис, в комплект с моите мъде.